Какво ще кажете за новия метрампаж на София? И какво да ви кажа? Много бързам в момента и нямам просто свободно време. А какво ще кажете за стария метрампаж на София? Какво мога да кажа? Нищо не мога да кажа. Какво да ви кажа? Днеша съм пиян, това ще ви каза. Благодаря. Какво ще кажете за стария метрампаж на София? Много хубаво. Много хубаво? Да. А за новия? Също и новия. Какво е вашето мнение за новия метрампаж, назначен от президента? Съгласна съм с това, което е направил той. О, нямам мнение по въпрос. Еми, не съм се запознал с този въпрос, не мога да ви отговоря. Какво ще кажете за новия метрампаж, назначен от президента? Ами, доволна съм. За сега нищо друго не мога да кажа. Какво е вашето мнение за новия метрампаж, назначен от президента? Става въпрос за закона, който е за банките, така ли? Какво е вашето мнение? Ами, ако става въпрос за този закон, който е за ограничаването там на банките, където беше, не съм съгласна. Благодаря ви. Добър ден, студентска програма Куко. Женен ли сте? Женен съм. Правите ли метрампаж? Прави ми. А изпадали ли сте в състояние на метрампаж? Не си ми изпадали. Не сте? Да. Жена ви прави ли метрампаж? Не знам, трябва нея да питате. Не знам да занимава се с нея за тези работи. Благодаря ви. Това е хора, метрампаж. А вие правите ли метрампаж? Да не сме сини, бащата е, че... И аз съм женен, три деца имам, същата работа. А жена ви прави ли метрампаж? Не мога да ви кажа. Женен ли сте? Семен съм. Правите ли метрампаж? Не. А какво ще кажете? Изпадали ли сте в състояние на метрампаж? Не, нямам намерен да изпадам. Правите ли метрампаж? Але? Правите ли метрампаж? Правите ли метрампаж? Моля? Правите ли метрампаж? Защо ви интересува това? Просто питам. Това мисля, че лично, съвсем лична работа. Правите ли метрампаж? И дай не. И дай не? Да. Какво, изпадали ли сте в състояние на метрампаж? Не мога да ви кажа. Правите ли метрампаж? Не. А жена ви? Също. Лъжите ли? Омъжена ли сте? Да. Правите ли метрампаж? Права. А мъжът ви? Да.